Здравейте, казвам се Явор Маринов. Повече от 20 години изработваме макети на яхти и макети на кораби за търговски кораби. Това е семейна фирма, състояща се от около 20 човека. Започнахме, както казах, преди 20 години и с всяка година се развиваме по-малко по малко. Учил съм във Варна в Техническия университет корабни машини и механизми. Това е семейна фирма, създадена от баща ми. Той е бил през годините изпълнителен директор на Русенската корабостроителница, също и на Варненската. Бизнесът е тръгнал от него с много голям опит и по-скоро съм се учил от него, от неговите знания. В самото начало, когато започнахме да произвеждаме тези модели, сме ги правили по старомодния начин с ребра и на ръка. Във времето се усъвършенствахме, като се оборудвахме с различни машини, като лазери, 3D принтери, фрези. Като 3D принтерите са от последните 3-4 години. Когато използваме фрези за изработването на основните детайли като корпус, има доста допълнителна работа и нещата стават малко по-бавно. Проблемите, които искахме да решим с 3D принтери технологиите, са свързани с прекалено голями брой поръчки, които получаваме постоянно и не може да смогнем. Какво използваме като материали и инструменти? Използваме различни видове дървесина, защото мебелите, които ги правим, някои са направени на ръка и са от истинско дърво, махагони. С 3D принтирането използваме ASBM, PLA материали, различни видове смоли, които са castable, както ги виждате, clear, смоли, които са за отливане на пръстени зъботехнически смоли, които се ползват в тези принтери. Преди няколко години, когато се сблъскахме с многото поръчки, решихме да пробваме тези машини и за 2-3 години накупихме около 15 3D принтера. Минавайки с тези машини, успяхме да ускорим нашия процес поне с 20-30%. Общо взето много добре ни помогна за увеличаване на капацитета на работа. И други тип проблеми, изработката на такъв модел се състои от много различни процеси. Освен 3D принтирането е включено много различни детайли, които се изработват на ръка, които все още си остават на ръка. Защото колкото и да са добри 3D принтер технологиите, не могат да покрият всичко. Като боядисване, строкарска дейност, много детайли се изработват от истински хромникел и затова там си продължаваме още ръчния труд. Да, нашите клиенти са много доволни от нашите модели, защото винаги се връщат все повече и повече. Януари месец тази година получихме поръчки за година и половина напред, които честно казвам не можем да изпълним и често и отказваме, защото има няколко фирми в Европа, които се занимават само с това нещо, а интересът е много голям. Въздействието на пазара, основните модели на яхти, които се правят, са основно за изложения за Монако, Кан, дубайските изложения за големи яхти. С тях позволява корабособствениците да продадат тяхните яхти и общо взето сме част от веригата като маркетинг и реклама за продажбата на големи луксозни стоки. Как рекламираме продукта? Много е странно нашата дейност, защото самите клиенти ни намират нас, по никакъв начин не рекламираме клиента, самите модели говорят за нас. Много често хората намират и самите идват при нас, а ние да си правим реклама, за да могат да си намерим работа. Като учебна база, по-скоро сами сме се учили, сами сме си търсили решения за всеки проблем, който сме се сблъсквали, защото нашата работа изисква много различни познания, като боядисване, стругарство. Миналата година купихме зъботехническо оборудване, като един стоматолози може да лими зъби в момента. 3D принтерите, които ги притежаваме, могат да правят и протези и зъби. Много различни дейности.
3D принтирането е много интересна област, но изисква и познание и опит. Ако някой първо ще започва да се занимава с това, трябва да види точно какъв тип 3D принтер има нужда, защото има най-различни видове и най-различни материали. Единият е нишков, който работи по един начин, другите видове са с моли. Много е ценно да се знае, че тези детайли изискват страшно много допълнителен ръчен труд. Не е нещо, което само да го отпечаташ и да излезе готово като принтер, да кажеш една снимка. Това нещо има страшно много шкурене, има подпоръчен материал, който се маха на ръка, скъпи технологии и има и същото време и доста дефекти, които ги се оправят на ръка. Което в началото много хора си мислят, че изведнъж отпечатваш и то е готово, но процесът е много по-дълъг и много по-сложен. Не можеш да го вземеш директно да го използваш. Със сигурност трябва човек да се запознае много добре.